Уважаеми госпожи и господа общински съветници, господин кмете, кметови по населени места и гости, съгласно член 27, алинея 2 от ЗМСМА, откриваме 22-то заседание на Общински съвет Камено. В момента сме 14 общински съветника. Господин Петко Динев ми се обади, че е в болнични. Госпожа Сотирова е възпрепятствана да присъства на днешното ни заседание. Така че можем да започнем работа по заседанието на Общинския съвет. Моля за изслушване на химна на Република България на Европейския съюз. Колеги, пред вас е проекта за дневния ред на днешното ни заседание. Моля за вашите мнения и предложения по него. Заповядайте, господин Вардунски. Дами и господа общински съветници, служители в администрацията, гости, искам на вашето внимание да предложа една докладна, която не е от някакво кой знае какво значение за община Камено, но е свързана относно освобождаване на такса ползване на общински обект с мероприятия, които Божидар Николаев Пенев, Божидар, не знам дали го знаете, момчето участва в някакъв проект и едно от условията е да има така изяви безплатни в съседна община на Бургас. Божидар е каменовец, уважавам от всички, може би не се е занесъл в някакви скандали. И помоли да дадем съгласие да участва на откритата сцена с неговият състав ратлийски ритми, безплатно естествено за жителите на община Камено, което ще да донесе повече точки при спечелване на проекта. И за това ви предлагам да я разгледаме тази докладна, за да можем с чиста съвест, така да се каже, да му дам такова съгласие. Благодаря. Колеги, други предложения по проекта за дневен ред?
виждам желаящи. На основание член 38 алинея 1 от правилника за организация и дейността на Общински съвет Камено, предлагам да включим в дневния ред докладна записка относно освобождаване от такса ползване на общински обект като точка 23 и съответно точка питане да бъде точка 24. Който е съгласен с предложения дневен ред за днешното заседание, моля да гласува с дигане на ръка. Против? Въздържали се? Нямаме. С 14 гласа за приемаме дневния ред за днешното ни заседание и преминаваме по точка 1. Докладна записка от Жельо Вардунски, кмет на община Камено, относно определяне представител на община Камено в Асоциация по ВиК Бургас. Господин Вардунски, като вносител, имате ли нещо да допълните? Постоянната комисия по законност, обществен ред, финансова и икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми с 7 гласа приема решението. Колеги, имате възможност за мнение. Виждам желаящи, който е съгласен с предложената докладна и решението в нея, моля да гласува с дигане на ръка. Против? Въздържали се? Нямаме. 14 гласа за. Решението се приема. Втора точка. Докладна записка от Жельо Вардунски, кмет на община Камено, относно одобряване промяна в структурата на община Камено. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните? Видно от докладната записка, целта на тези размествания, които искаме да направим, е това, че в дейността за управление и кандидатстване по европейски проекти, в момента имаме само един служител. Тази дейност се разраства. Виждате спечелените ни проекти, които сме осъществяваме и по които кандидатстваме в общината. И просто е много трудно да се извършва от един човек. Заплашени сме и по това да изтървем някои моменти, които могат да доведат и до финансови санкции или неосъществяване на определени кандидатствания по определени обекти. В тази връзка знам, че бюджет и финанси и по-точно местни приходи дирекцията малко са по-натовари, като им отнемаме един човек, но в предвид на това, че там вече работят така можещи и знаещи служители, към момента можем да ви предлагам да прехвърлим една бройка в устройство на територията, европроекти и строителство. Точно с тази цел, тази бройка, този човек да бъде в помощ на специалиста по европроекти, защото там наистина има по кандидатстване, по отчитане в самият етап на строителство, ако щете и така нататък, има доста работа, която трябва да се върши. Именно това наложи да предложи тази докладна на вашето внимание. Благодаря. Благодаря, господин Вардунски. Зачитам решението на Постоянната комисия по законност, обществен ред, финансова и икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми. С 7 гласа приема решението. Колеги, имате възможност за мнение. Виждам желаящи. Гласуването ще бъде поименно. Божидар Стефанов отсъства. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков, Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желясков, Милен Мирянов, Митко Янов, Николай Петров, Петко Динев отсъства, Радослав Балтижев съм за, Румяна Сотирова отсъства, Тодор Петров, Мир Петров. 14 гласа за. Решението се приема. Минаваме по трета точка. Една записка. Жельо Вардунски, кмет на община Камено, относно поемани пътни разходи и средства за процедури на деца със специални образователни потребности.
Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните? Нямам какво да допълня. Аз мисля, че на комисията взехте правилно решение относно Даная. Въпреки преписката, която има, сега разговаряно е с майка и тя твърди, че вече може би ще има настоящ адрес в Черни връх. До нова година ще се изясни всичко и ако решите, нямам нищо против да съгласува решението на комисията, поне първата, която беше. Благодаря ви, господин Вардунски. Само искам преди да зачита решенията на постоянните комисии. Госпожа Желева е направила днес едно служебно удостоверение на майката на Теодора Панайотова Иванова и се оказва, че тя от 18.09.25 година има вече настоящ адрес в село Черни връх. И това вече променя малко ситуацията, това, което коментирахме в постоянните комисии. Ако искате да подебатираме, но вече като има адрес на територията на нашата община, мисля, че трябва да отпадне и решенията на постоянните комисии, които коментирахме, да ограничим финансирането до края на тази календарна година. И да си оставим решението на постоянните комисии. Извинявам се, решението, което е предложено по докладната записка. Но все пак, ако искате да изкоментираме и ваше мнение. Екаре госпожа Желева го извадила сутринта. Тогава зачитам решението на постоянната комисия по образование, култура, спорт, младежки дейности, туризъм, вероизповедание и интеграция на малцинствените групи и постоянната комисия по законност, обществен ред, финансово-икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми. И двете комисии не приемаха решението, което беше предоставено за името за Даная Иванова и беше предложено да бъде финансирано до календарната 2025 година и да бъде уведомен родителя. Но по случай обстоятелства, които са от днес, мисля, че трябва да предложим и да гласуваме решението по самата докладна. Гласуването ще бъде поименно. Предлагам направо да гласуваме решението по самата докладна записка с включеното име Даная. Божидар Стефанов отсъства. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков. Извинявай, Живко, не чух. Благодаря. Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желясков, Милен Мирянов, Митко Янов, Николай Петров, Радослав Балтаджиев съм за, Тодор Петров, Цветомир Петров. С 14 гласа за, решението се приема в вида, в който беше предложено по докладната записка. Четвърта точка. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно приемане механизъм за почасово отдаване под наем на помещение в училища, детски градини и обслужващи звена. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните? Благодаря. Постоянната комисия по образование, култура, спорт, младежки дейности, туризъм, вероизповедание и интеграция на малцинствените групи с 5 гласа приема решението. Постоянната комисия по законност, обществен ред, финансова и икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми с 7 гласа приема решението. Колеги, имате възможност за мнение. Виждам желаещи. Преминаваме към гласуване. Поименно ще бъде гласуването. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков, Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желясков, Милен Мирянов, Митко Янов, Николай Петров, Радослав Балтаджиев съм за, Тодор Петров, Цветомир Петров. 14 гласа за, решението се приема.
5 точка от дневния ред докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно приемане на стратегия за управлението на общинска собственост на община Камено за период месец октомври 2025 месец октомври 2027 година. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните по докладната? Аз мисля, че управлението на общинската собственост съвместно управляваме добре. Но на последната ревизия от Държавен финансов контрол на тема управление на общинската собственост, защото някои си мислят, че ние управляваме общинската собственост. На 4-ти обявяваме търг, на 5-ти се явява една жена и го купува обявения обект на търга, но не е така. И тази стратегия при последната ревизия се оказа, че трябва да имаме стратегия за развитие и затова предлагам на вашето мнение, на вашето внимание стратегията, както я виждаме. Ако имате някакви допълнения или някакви въпроси, съм готов да отговарям. Ако съседите нещо да се добави, готов съм да го добавя. И реално заедно управляваме администрацията и Общинския съвет, общинската собственост. Благодаря. Благодаря, господин Вардунски. Зачитам решението на Постоянната комисия по законност, обществен ред, финансова и икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми с 7 гласа приема решението. Колеги, имате възможност за мнение. Заповядайте, господин Кузманов. Уважаеми господин Вардунски, уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми гости, аз си разпечатах тази стратегия и не можах да видя нищо конкретно. Тук 7 листа чета, преаструвам само още приказки. Само още приказки. На времето, когато учех, аз някога учих, един преподавател ни казваше: много плява, момиче, едно момиче и казваше тези неща. Много плява, няма зърно. И за това ще се опитам малко зърно да внеса в тази стратегия. Тук това, което ще кажа, повечето неща се отнасят за района на Русо Кастро, но така или иначе то също се намира на община Камено, така че там, където точката принципна е законосъобразност. Почистването на река Русокастринска. Ако мислите, че това е законно направено, с багер унищожиха се 7-8 ореха. Никъде, почти никъде не се спазват координатите на реката, така както са по... Имаше ли някой, който да провери къде какво се прави? Общински имот. Половината вече го няма. И ако това е законно направено, има ли разрешение от това да се работи с багер по коритото? Реката минава пред повечето, през селото. Няма вода вече повече от половин година. А по закон, аз както знам законите, поне едно ручейче трябва да тече в тази река. Няма кой да се грижи, то не е точно на общината, но все пак е на територията на общината. Тук въобще имам да говорим за и обществен интерес и публичност. Какъв интерес публичен имаше, когато вземахме решение
да преместим социалния дом в Желязо. Каква публичност имаш? Да се наложи хората да правят подписка и ние после да се... Не трябваше ли предварително тия неща да се направят? И в крайна сметка да сезираме прокуратурата и в крайна сметка прокуратурата да каже, че всичко в подписката е законно. Така ли трябва да процедираме? Основни цели. Все още 1700 декара земя, която се полага на община Камено, ние не сме я придобили. Това ли не е основната цел, стратегията? Да не се грижим за земя, която е на община Камено. Какво трябва да стане нещо, което е на община Камено, за да не се придобие? Полските пътища. Полските пътища са собственост на общината Камено. Както общината, аз и друг път съм го казал, се грижи тук за площадчето, за градинките, за разчетата, за всичко останало, така би трябвало да знае, че това са пътища на общината. С болка ви го казвам, ние поне в нашия район, да предполагам, че и навсякъде е така, като дойде ред да женим или да ползваме пътища, ние влизаме в нарушение. Няма откъде да минеш. Има пътища, които някои си, които са безнаказани, никой не им държи сметка, са ги образдили. И аз съм посочил кои са. Има пътища, които се работят, а не се плаща наем за тях. В стратегията тия неща трябва да се отбележи кой отговаря, кого сме наказали, ще наказваме ли някой. Тук са пари, които общината трябва да ги получи и то не са малко пари. Много лесно на днескашния ден вземате картата, виждате кой е отбелязал, че не ги работи. Този път не му се плаща наем. Не говорим там някой закачил пътя. Говорим от край до край пътя се работи и то с години. Това са пари на общината. Общината ги губи. С болка ги споменавате, не искам да обвинявам никой, ама с болка аз мисля, че ние сме тук, за да се грижим за парите на общината, не за някои наши приятели. И пак повтарям, има места, където за да отидеш да свършиш някаква работа с комбайна или с това, ти трябва да нарушаваш за закона за пътища. И уния там чакат и наглобяват. Елате да видим, ако не знаете къде ще ви кажем. Моля? Не, ако някой ги разваля, ако някой знае... Не съм казал, че жандарм, такова нещо не съм казал. Сега, моля ви се, не ме прекъсвайте. Тук става въпрос за... Аз ще ви покажа път, няма развален път. Този път след разклона на това. Няма откъде да минеш. И аз ги давам, вие не чувате ли какво казвам? Добре. Продължавам нататък, не се съобразявам с вашите приказки, извинявайте. Общинските пътища и тротуари и поляни се ползват без да се заплаща от близки на властта. Ползват се, има машини. И да, има такива случаи. На някой им се прави забележка, обаче близки до властта, хора, които работят, ако искате, ще ви дам снимки, не е проблем. Ами трябва, когато се изисква нещо, се изисква от всички. Не само от тия, които не са наши хора. Ако това не е истина, сега ще ме оставите ли да говоря или...
плюсове и развитие на потенциала. Училищата, тие, които не се ползват. Крайно време е общината да вземе стратегия тия училища, да се направи така. Аз ходих в Карнобат, запознах се с случая, както казах ви, че има възможност тая собственост да премине, вярно трудно е. Вярно, че е трудно, ама който го е страх от трудности, да не ходи в гората. Има така народна приказка. Не е за действащи, има. Значи някой ден ще стане някой злополука. Дано да не стане. Дано да не стане. Тук това нещо трябваше да бъде залегнато в тази стратегия. Ако искате предложение, ето. Стратегия да заложи училищните, такова да влязат. Още едно предложение ще ви дам. Пътя Русо-Кастро Суходол се води общински. Според мене, а пък и който и да запитаме, няма смисъл той да бъде общински. Защото той не касае общината и би трябвало да се актува. Да се деактува за държава. Защото нито имаме общински гори, нито имаме нещо друго. Ами мисля, че достатъчно време ви отнех. Благодаря ви. Мисля, че всичкото, което го каза, съм го обмислил. В полза е за общината. Сега някой може да се дразнат, ама нямам вина, извинявайте. Благодаря, господин Кузманов. Аз може да? Да, заповядайте, господин Върновски. Сега нямам намерение да влизам в диспут с вас. Последните две точки за училищата и за това, което казахте, абсолютно ги възприемам. И ако искате, не дайте да гласувате на тази сесия стратегията. Има предложения, ако има някои други предложения, да ги добавим. Другата сесия вече да гласуваме с добавени предложения, защото от цялата реч на господин Кузманов наистина има и някои неща, които трябва да ги включим в програмата. Нямам нищо против. Дайде да ги включим. Тя е отворен документ, винаги може да се допълни. Да. И ще помоля господин Кузманов да навери време тук близките 10-15 дена, да дойде в общината, заедно да формулираме промените, защото така малко не е много точно, да ги направим както трябва да са, които предлага. Относно реката, тя е долу горе като усъкатения път между Русо-Кастро и Трояново. Значи правиш нещо хубаво и веднага се намира един, който скача и казва, че това е много лошо. Колко по-хубаво да изчистиш коритото на реката, което не е чистено 50 години, че може никога да не е чистено, около едно село, пък тя сега нямала вода. Методи Летов лива да нямаше вода 2017 година, ама видяхте какво стана. Жертви. Значи, ние правим превенция, обаче някой критикар се явява с багер или с... Идете да го видите, коритото на реката е направо изчистено по учебник и са чисти по учебник. Всяко да пазим мравките и тюрне. Ми няма такива видове. Имаме всякакви разрешения. От басейнова, от риоз, от всякъде има. Даже имаме и препоръки и това, че ще наглобят. И са наглобявали за тия делята. И обаче ние пак трябва да намерим лошото. Бе. На всичко хубаво, пак нещо няма да е тъй. Стратегията. Много харесвате Емил Гепов. На 4-ти отишъл, видял един и на 5-ти жена му купила място. Сега ще вкарам в съда. И тебе ще вкарам. Защото го разпространяваш, лъжите и всичко. Няма да влизаме в сесията повече. Има да знаеш, че и ти си там. Кузманов. Господин Янов, заповядайте. Да допълня само.
имате товари, където ползват грабежите. Колко е стои на навсякъде купил тротуара, асфалта беше заграден. Продължава да се заграден само. Прав си, господин Янов. Няколко пъти съм, вече ще бъде глобен и лично ние ще му отрежем навес. Казвам ви, до другата сесия това навес няма глобен. Сега като сте прави, евала шапка ви свалям, прави сте. Така е. Окей, прави сте. Нали? Нито казвам, че аз съм прав. Не. Да, това, което го твърдите е така. И ще бъде отстранено. Ама близки до властта, чак толкова пък близки, казвайте ги. Да. Само искам нещо да призова господин Кузманов, защото така е много лесно от тази висока трибуна да станете и да кажете: призовавам ви да не сега, да напишете, ако искате, и документа сигнал до полицията, кой вие имате, казахте, че имате информация, знаете ги кои са, кой изорава пътищата, и до мен, до председател на Общинския съвет, да запознаем всичките общински съветници. Да призовавам, ако ви си стоите зад думите и знаете кои са тези хора, да го направите, за да можем и ние да знаем, защото реално някой го прави това. Земеделците най-вероятно, защото вие имате интерес да го направите, но дайте да ги назовем тези хора. Ако си държите зад думите, ви призовавам, иначе всичко остава едни празни приказки. Това е за мен. И да разбирам ли, господин Вардунски, че ви оттегляте тази докладна? Да се допълни. Значи, добре. вижте и някой друг, ако нещо са сети, нали, няма проблем. Давайте да... Госпожа Цонкова иска думата. Колеги, да й дадем думата. Който е съгласен, моля да гласува за подигане на ръка. Благодаря. Госпожо Цонкова, заповядайте. Общински съветници. Само едно уточнение искам да ви направя. Стратегията е общ документ. Всяка година се приема програма за управление на общинските имоти. И там конкретно се изписват вече и самите имоти. Там можем да включим и училищата като стратегия и всеки един имот за тези, които говорите. Пътищата сега предстоят разпределението, подписахме протоколите и ще бъдат разпределени и се плащат повечето. Ако имате наистина сигнал, подайте и кажете за кои пътища говорите. И затова просто ви уточнявам, че това е общ документ, а януари месец ще бъде прията програмата конкретно за всичките имоти. Да. И тези неща, които каза господин Кузманов, се публикуват в програмата. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Цонкова, за пояснението. Господин Вардунски, такъв случай оттеглите ли докладната или... Не, то ваше предложение. Аз съм на мнение, че това е отворен документ и винаги може да допълваме по него. Това не е Библията, така че точно така. Ако искате да гласуваме и така предложената докладна, и в крайна сметка господин Кузманов има време до края на годината да си направи предложенията, които е до общинска администрация, и да бъдат заложени тези всички неща. Аз така го виждам. В програмата, която ще бъде вече за 26-та година. Така че подлагам за гласуване докладната с решението, което е в момента. Който е съгласен, моля да гласува с дигане на ръка. Против? Въздържали се? С 12 гласа за и 1 въздържал се. Се приема. Преминаваме по 6-та точка. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно приемане на отчет за състоянието на общинската собственост и дейността общинска собственост за 2024 година.
Господин Вардунски. Зачитам решението на Постоянната комисия по законност, обществен ред, финансова и икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми. С 7 гласа приема решението. Колеги, имате възможност за мнение? Не виждам желаящи. Който е съгласен, моля да гласува с вдигане на ръка. Против? Въздържали се? Нямаме. 13 гласа за. Седма точка. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно разрешение за предоставяне на недвижими имоти, полски пътища, напоителни канали, които не функционират, попадащи в блокове за земеделско ползване в землището на община Камено. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните? Благодаря. Постоянната комисия по териториално селищно устройство, благоустрояване, транспорт, земеделие, гори, бедствия и аварии с 4 гласа приема решението. Постоянната комисия по законност, обществен ред, финансова и икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми с 7 гласа приема решението. Колеги, имате възможност за мнение. Не виждам желаящи. Гласуването ще бъде поименно. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков, Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желясков, Милен Мирянов, Митко Янов, Николай Петров, Радослав Балтажев съм за, Тодор Петров, Цветомир Петров. 14 гласа за. Решението се приема. Осма точка. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно определяне на начална тръжна цена за отдаване под наем на недвижим имот петно за разполагане на преместваем обект с площ от 20 квадратни метра, находящо се на подземен имот с идентификатор 52279.501.328 по кадастралната карта на село Константиново. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните? Благодаря. Постоянната комисия по законност, обществен ред, финансова и икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми с 7 гласа приема решението. Колеги, имате възможност за мнение. Не виждам желаящи. Гласуването е поименно. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков, Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желясков, Милен Мирянов, Митко Янов, Николай Петров, Радослав Балтаджиев съм за, Тодор Петров, Цветомир Петров. 14 гласа за. Решението се приема. Девета точка. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно даване на съгласие за разделяне на имот с идентификатор 403.81.20.5 в землището на село Кръстина, местност Пожара. Вид собственост общинска частна, вид територия земеделска, категория 3. Начин на трайно ползване нива, площ от 50 193 квадратни метра, стар номер 020005, като се образува два нови имота с приблизителна площ от 27 202 декара, 27 декара и 202 квадратни метра и 22 декара и 99 квадратни метра. Втора точка. Предоставя на новообразуващия имот с площ от 27 декара 202 квадратни метра на основание параграф 27 алинея 2 точка 2 от преходните и заключителните разпоредби към Закона за изменение и допълнение на Закона за собствеността и ползване на земеделски земи с оглед постановяване решение на Общинската служба по земеделие Камено за обезпечаване на потребителска кооперация Съединение град Камено като правоприемник на потребителска кооперация Съединение село Кръстина. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните? Зачитам решенията на Постоянната комисия по териториално селищно устройство, благоустрояване, транспорт, земеделие и гори, бедствия и аварии
С 4 гласа приема решението. Постоянната комисия по законност, обществен ред, финансова и икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми с 7 гласа приема решението. И както стана въпроси на постоянните комисии, това е изпълнение на съдебно решение. Колеги, имате възможност на мнение по докладната записка. Не виждам желаещи. Гласуването е поименно. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков, Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желязков, Милен Мирянов, Митко Янов, Николай Петров, излезе Радослав Балтажиев съм за, Тодор Петров, Цветомир Петров. С 13 гласа за решението се приема. 10 точка. 10 и 11. Който е съгласен, моля да гласува с дигане на ръка. Против, въздържали се, приема се решението. Зачитам 10 точка. Докладна записка от Жельо Вардунски, кмет на община Камено, относно предложение към община Камено за купуване на идеални части от урегулиран подземен имот четвърто Римско 74 в квартал 5 по плана на село Полски извор, община Камено, област Бургас, със собственост. 11 точка. Докладна записка от Жельо Вардунски, кмет на община Камено, относно предложение към община Камено за купуване на идеални части от урегулиран подземен имот 7 Римско 166 квартал 25 по плана на село Тръстиково, община Камено, област Бургас, със собственост. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните за която и да от докладните записки? И за двете докладни записки зачитам решението на постоянните комисии по законност, обществен ред, финансова и икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми, и двете са за двете докладни с 7 гласа за. Колеги, имате възможност за мнение по 10 или 11 точка. Не виждам желаещи. Гласуването ще бъде поименно. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков, Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желязков, Милен Мирянов, Митко Янов, Николай Петров излезе, 5 години в гоня, Радослав Балтажиев съм за, Промяна с 15 гласа за, приехме 10 и 11 точка от дневния ред. Преминаваме по 12 точка до 14 включително. Който е съгласен, моля да гласува с дигане на ръка. Против, въздържали се, приема се. Докладна записка 12. Зачитам докладна записка от Жельо Вардунски, кмет на община Камено, относно постъпило заявление от Светлозар Анастасов Петков за прекратяване на съсобственост между него и община Камено подземен имот с идентификатор 52.279.501.94 по кадастралната карта на село Константиново. 13 точка. Докладна записка от Жельо Вардунски, кмет на община Камено, относно постъпило заявление от Николай Петков Колев, Невена Йорданова Андонова и Любомир Александров Андонов за прекратяване на съсобственост между тях и община Камено в подземен имот с идентификатор 8916.501.799 по кадастралната карта на село Черни връх. 14 точка. Докладна записка от Жельо Вардунски, кмет на община Камено, относно постъпило заявление от Стефан Димитров Димитров за прекратяване на собственост между него и община Камено в урегулиран подземен имот 13 Римско-999 квартал 87 по плана на град Камено. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните за която и да от докладните? Трябва да зачитам решенията и за трите докладни по законност, обществен ред, финансова и икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми. С 7 гласа приема решението. Колеги, имате възможност за мнение. Виждам желаещи. Гласуването ще бъде поименно по 12, 13 и 14 точка. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков, Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желязков, Милен Мирянов, Митко Янов, Николай Петров излезе, Радослав Балтажиев съм за, Тодор Петров, Цветомир Петров. 13 гласа, приехме 12, 13 и 14 точка от заседанието ни днес.
Преминаваме по 15-та точка. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно продажба на имот, урегулиран подземен имот 9 Римско 1073 в квартал 90 по плана на град Камено, община Камено, област Бургас, на съсобственици на законно построена сграда. Сгради, по-скоро. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните? Към решението на постоянната комисия по законност, обществена, финансово-икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми с 7 гласа приемат решението. Колеги, имате възможност за мнение. Няма желащи. Гласуването е поименно. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков, Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желясков, Милен Мирянов, Митко Янов, Николай Петров излезе, Радослав Балтажев съм за, Тодор Петров, Цветомир Петров. 13 гласа за. Решението се приема. Минаваме по 16-та точка. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно заявление за издаване на разрешение за изработване на проект на подробен устройствен план, план за регулация и застрояване на подземен имот с идентификатор 35883.103.38 в местността извън регулация по кадастралната карта на град Камено, община Камено. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните? Зачитам решението на постоянната комисия по териториално селищно устройство, благоустрояване, транспорт, земеделие, гори, бедствия и аварии. С 4 гласа приема решението. Постоянната комисия по законност, обществен ред, финансово икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми с 6 гласа приема решението. Не виждам желаящи. Гласуването ще бъде поименно. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков, Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желясков, Милен Мирянов, Митко Янов, Радослав Балтажев съм за, Тодор Петров, Цветомир Петров. 13 гласа за. Решението се приема. 17 точка. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно заявление за изработване на проект на подробен устройствен план, план за регулация и застрояване на част от подземен имот с идентификатор 43623.2.6 местността до село по кадастралната карта на село Ливада, община Камено. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните? Постоянната комисия по териториално селищно устройство, благоустрояване, транспорт, земеделие и гори, бедствия и аварии с 4 гласа приема решението. Постоянната комисия по законност, обществен ред, финансово-икономическа дейност, общинска собственост, европейски фондови и оперативни програми с 6 гласа приема решение. Всеки имате възможност за мнение. Виждам желаящи. Гласуването е поименно. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков, Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желясков, Милен Мирянов, Митко Янов, Радослав Балтажев, Тодор Петров, Мир Петров. 13 гласа за. Решението се приема. Може, който е съгласен с 10 минути почивка, ама нека да са 10. Благодарим.
Колеги, след почивката в залата сме 13 общински съветника, така че можем да продължим работа. Да, заповядайте. 18-та по-скоро. 18-та и коя? И 19-та. Тя и 20-та. До 21-та. Който е съгласен, моля да гласува с дигане на ръка. Против, въздържали се няма. Зачитам 18-та. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камен, относно заявление за издаване на разрешение за изработване на проект на ПУП на подземен имот с идентификатор 35883.57.28 в местността Кавак дере по кадастралната карта на град Камено, община Камено. 19-та. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно заявление за издаване на разрешение за изработване на подробен устройствен план, план за регулация на площадно пространство между ОСЛА.28, ОСЛА.30, ОСЛА.60 и ОСЛА.62 по плана на село Полски извор, община Камено. 20-та точка. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно съгласуване на проект на изменение на подробен устройствен план, план за изменение на ПУП на УПИ Първо римско, квартал 25 по плана на село Черни връх, представляващ подземен имот с идентификатор 8916.501.506 по кадастралната карта на село Черни връх и изменение на ПУП на част от улична регулация между ОСЛА.93А, ОСЛА.50 и ОСЛА.51 от действащия регулационен план на село Черни връх, община Камено. 21 точка. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно издаване на разрешение за изработване на проект на подробен устройствен план, парцеларен план на обект трасе на отводнителен тръбопровод за пречистване отпадъчни води от пункт за изваряване на ракия в урегулиран подземен имот 15 римско 388, квартал 42 по плана на село Трояново, от точка на заустване в подземен имот с идентификатор 73211.90.74 по кадастралната карта на село Трояново, община Камено. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните за която и да е една от точки? Към решенията на постоянните комисии. Постоянната комисия по териториално селищно устройство, благоустрояване, транспорт, земеделие и гори, бедствия и аварии с 4 гласа приема докладната записка. Постоянната комисия с обществен ред, финансова и икономическа дейност, общинска собственост, европейски структурни фондове и оперативни програми с 6 гласа приема докладните записки. И за протокола в момента в залата сме 14 общински съветника. Колеги, имате възможност за мнение за която и да е от докладните записки. Господин Петров, заповядайте. Уважаеми дами и господа, добър ден на всички. Господин кмет, господин председател на Общински съвет, аз нямам кой знае какви претенции, но както и на комисията загатнах за точка 19, че няма никаква история по нея. Не за друго, но все пак да видим откъде идва искането. Нали? Няма лошо от искането на съответния кмет от общината, защото ако погледнете докладната записка, в общинска администрация е постъпило заявление номер еди кое си от община Камено. Гледаме заявлението, няма нищо на него. Аз знам, че е служебно, но все пак, за да се прави едно нещо, трябва да има някакви мотиви. Нали? Има необходимост да се излезе и да се каже. Това е малко повече история в тези докладни. Благодаря. Заповядайте, господин Вардунски. Ами, прав сте наистина за историята. Историята е следната. След
последните пожари, когато започнахме да оглеждаме кои имоти трябва да глобяваме, кои са общински, този парцел в Полски извор е общински, е доста голям парцел. Не го знам. Кой знае? Да. Този парцел е обрасъл с будили и има оплакване от съседните дворове, нали, че не го поддържаме. Сега съм им казал вече да почне да го поддържаме, защото той е опасен, влиза буквално до сърце, до доста къщи в селото. Ако някой драсне една клечка, ще стане голям пожар. Плюс това село Полски извор е едно бързо развиващо се село с голям интерес за закупуване на имоти в селото. Този парцел, значи винаги, днеска точно това говорихме и с журналисти, когато продадем един парцел ненужен, вие помните, има решение на Общинския съвет, в които даже не съм ви предлагал нещо, от което не носи пари или което не ни е в тежест, да го продаваме, нали, или да правим нещо по него. Този парцел е от типа, който просто в момента буренясва и ние трябва да го поддържаме. Сега, при провеждане на търг за парцела, който е определен за жилищно строителство, аз мисля, че там първо ще влязат в общината доста средства. Следващия момент при разрешение за строеж ще влязат доста средства. Следващия момент ще бъде поддържан, няма да се налага да косим, да има будили в него. Следващия момент всички се борим срещу обезлюдяването на населените места. Ще бъде евентуално, нали, застроен. Така че просто когато ги оглеждахме общинските парцели, в които трябва да си ги чистим общината, ние го видяхме този парцел и затова имаше така просто коментари в това, но не можем целия да го дадем за жилищно строителство, защото има едно парче, където пък ще е удобно за такива някакви дейности, не става за жилищно строителство. Затова ви предлагам на вашето внимание, тук е с заместник-кмета, като коментирахме, нали, с администрацията, не само с заместник-кмета. Затова ви предлагам тази докладна. Ако решите да не го делим, няма го делим, не е фатално. Не, мотива е такъв. Не е нещо да го отделим за жилищно строителство, да го обявим на търг. Сега много гледам, знам за какво питате едва ли не, защото днеска, вчера тук едни пасквили се въртят по Емил Геповите медии и неговите поддръжници. Как правим търговете? На 4-ти гледаме, обявяваме търга, пък на 5-ти го продаваме, което е абсолютно лъжа. Това е мотива да го направим. Ако кажете да стои в поляна с това, ще стои. Ако решите да правим нещо, да се развива и селото и това е. Благодаря, господин Вардунски. Колеги, други мнения? Не виждам желащи. За някои от другите докладни някой вземе отношение? Не виждам. Гласуването ще бъде поименно. Владимир Кижев. Само извинявам се да се поясня. От 18-та до 21-та включително. Владимир Кижев. Галин Стойчев. Жечка Тодорова. Живко Вараков. Иван Димитров. Иван Кузманов. Илиян Янов. Мартин Желясков. Милен Мирянов. Митко Янов. Всичките ли, господин Янов? Само за 19-та. Добре. Николай Петров. Това Балташев съм за. Тодор Петров. Мир Петров.
13 гласа приехме 18, 20 и 21 точка. С 13 гласа за и 1 въздържал се приехме 19 точка. Нали така, господин? Благодаря. Преминаваме по точка 22. Докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно издаване на разрешение за изработване на проект на подробен устройствен план, парцеларен план на пътна връзка към обект концесия за добив на подземни богатства, строителни материали, пясъци от находище Калов Баир, община Камено, на път, второ римско 79 от ОПУ Ямбол Средец, квартал Меден рудник, към километър 77 плюс 935 ляво. Господин Вардунски, имате ли нещо да допълните? Ами, аз виждам несъгласие от кмета на населеното място и от представител на инициативния комитет срещу развиване на пясъчна кариера на границата на село Константиново, но съм длъжен да внеса докладната записка, защото нямам право еднолично да решавам да внеса или да не внеса нещо. Затова го давам на вашето внимание за решение. Благодаря. Благодаря ви, господин Вардунски. Колеги, ще зачита решението на постоянните комисии. Постоянната комисия по териториално селищно следствие Пари 4 гласа не приема докладната записка. Комисия по закон 6 гласа отхвърля докладната записка. Малко да карам информация за общинските съветници, които не участваха в постоянните комисии. Има входирани 2 писма до председателя на Общински съвет Камено, до общинските съветници от Общински съвет Камено и до кмета на община Камено, които на постоянните комисии бяхте запознати. Едното писмо е от госпожа Вяра Стайкова, кмет на село Константиново. Другото е искане от господин Вълчо Стайков, председател на инициативния комитет село Константиново, община Камено. Искате ли да ги зачитам? Мисля, че на постоянните комисии ги зачетох и стана ясно за какво става въпрос. Само искам да заявя нещо, че ние не трябва да дадем сигнал към инвеститорите, едва ли не така с лека ръка отхвърляме някакъв ПУП. Има доста високо обществено несъгласие с кариерата за добив на пясъци в село Константиново. Всички знаете, това датира не от вчера, не от днес. Аз няма да изпадам в тая подробност, защото те в момента искат само пътна връзка. Не искат нищо повече, нито коментират дали ще развиват тая пясъчна кариера или няма да развиват тая пясъчна кариера. Реално ние трябва да се насочим, и което коментирахме и на постоянните комисии, че ние не разрешаваме да се ползва общинския парцел. Да, нашия имот. Оттам нататък те, ако си преработят инвеститорите ПУПа и го внесат наново, ние ще го разгледаме, ние нямаме нищо против ПУПа. Не даваме нашия имот. И сега ще ви зачита предложението, което съм подготвил, защото така и се разбрахме на постоянните комисии, да го подготвим и да направим предложение за решение на самата докладна, което да се гласува. Предвид обстоятелството, че в представеното задание и искане за задаване на разрешение за изработване на ПУП е включен имот общинска собственост, както и предвид входираните в деловодството на Общинския съвет искания от кмета на село Константиново и от инициативния комитет, не приемаме представеното задание и не даваме съгласие за изработване на ПУП. Това е, което го предлагаме с юристите, съобразено. Ако имате някакво друго предложение, го
готови да го обсъдим. Не виждам други желаящи. Да го зачита ли още веднъж или стана ясно? Но така, гласуването ще бъде поименно с решение на самата докладна, което зачетах преди малко. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков, Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желясков, Милен Мирянов, Митко Янов, Николай Петров, Радослав Балтажев съм за, Тодор Петров, Мир Петров. С 13 гласа за приехме решение, което не приема Пупов. Така, преминаваме по точка 23 от нашия дневен ред. Само извиняйте, пропуснах да ви кажа, че имаше представители от Константиново, вие ги познавате всички, но мисля, че няма нужда да давам думата на тях, ние го и гласувахме вече. Извинявам се, че не ви представих. 23-та точка от днешното ни заседание, докладна записка от Желю Вардунски, кмет на община Камено, относно освобождаване от такса ползване на общински обект. Господин Вардунски, преди започването на днешното ни заседание, обясни каква е причината за включването на тази докладна в дневния ред. Имате ли нещо да допълните, господин Вардунски? Аз си мисля, че трябва да направим една такава концепция, да не гласуваме всичко на парче. Всичко, което е благотворително, с някакви обществени цели, което не се заплаща, което служи за обществото, нали, да не е на всяка сесия да гласуваме за този, за ония, да приемем в нали, едно принципно такова решение, че да ги даваме нашите собственности да спалим. За такива цели специално. Сега нали, тази докладна е едно, но тя му потиква към нали, по-така да общо да го формулира. Благодаря. Благодаря, господин Вардунски. Няма решение на постоянните комисии. Колеги, имате възможност за мнение. Заповядайте, господин Кузманов. Уважаеми господин Бардунски, уважаеми господин Балтаджев, уважаеми колеги, уважаеми гости. Господин Бардунски, вие ми вземахте думата, аз това мислех да кажа, но понеже съм се накарал да изляза, няма смисъл всеки път за такива, стига да няма материален интерес. И стига да не е някои религиозни такива измислени евангелисти и т.н. Защото преди 6 месеца в Русо Кастро едни там надуваха котон колони и какво ли не, и хората се възмущаваха и казаха, че питайте кмета, той им бил разрешил. Дали е вярно, дали не съм проверил, но така или иначе не бяха санкционирани, изнасяха се някакви там техни проповеди, които на хората много не им харесаха. Благодаря, това имах предвид да кажа. Благодаря, господин Кузманов. Само искам да обясня нали, нещо. Значи, когато ни пуснат писмо за масова проява и когато е регистриран вероизповеданието в Република България, когато дойде законен представител на това вероизповедание, нали, ние нямаме право, те прояви са долу-горе с уведомителен характер. Нали? Ние просто трябва да уведомим полицията и да определим място, където да бъде тази проява. Фактически ние към такива организации, които са регистрирани, още веднъж подчертавам, по законодателството на Република България в Република България, ние нямаме право да ги спъваме. Не, че на мен са неприятни някои прояви, но защото закон е тъй. Щом са ги регистрирали, какво да ти кажа? И на мен ми е кеф.
Благодаря. По докладната записка, колеги, някой друг иска ли да вземе отношение? Не виждам желаящи. Гласуването ще бъде поименно. Владимир Кижев, Галин Стойчев, Жечка Тодорова, Живко Бараков, Иван Димитров, Иван Кузманов, Илиян Генов, Мартин Желясков, Милен Мирянов, Митко Янов, Николай Петров, Радослав Балтажиев съм за, Тодор Петров, Цветомир Петров. 14 гласа за. Решението се приема. И по последната точка 24 няма постъпили. Така че, колеги, ако има някой нещо да уведоми, не виждам желащи. Поради изтичане на дневния ред закриваме 22-то заседание на Общински съвет.